Здравейте хора! Както много от вас знаят, Windows 11 е най-новата операционна система от Microsoft и нейната официална премиера беше на 5 октомври тази година. Това, което първоначално разбуни духовете, бяха системните изисквания на новия Windows, които включваха само хардуер, появил се в последните няколко години. Особена спънка се оказа изискването за наричането. TPM модул и активиране на UEFI Secure Boot. Аз вече направих едно видео, в което показах как да активираме тези неща на нов хардвер, на нов компютър, който ги поддържа, за да позволим Windows 11 да бъде инсталиран по официалния начин. Какво обаче, ако имаме по-старо PC, което не поддържа тези функции? Още от самото начало се появиха различни методи, чрез които може да инсталирате новата операционна система на неподдържани pc -та. Днес ще ви покажа лично според мен най-лесния, безпроблемен и елементарен начин, по който това може да се случи. И за да демонстрирам, ще използвам собственото си PC, собствената си машина, която има дъно и процесор от 2013 година. Тоест, достатъчно стари. Също така, макар методът да е възможно най-простия, се натъкнах на няколко затруднения, разрешаването на които е добре да се види, защото има шанс да се натъкнете на същите тези проблеми. Между другото, ако ви е писнало от стар хардуер и като мен се оглеждате за нещо ново, то е време да разгледате предложенията на спонсорите на днешното видео и Computers, Вашето място за избор на хардуер и геймърска периферия, разбира се, с код за отстъпка AndroVlog. И така, за да инсталираме Windows 11 на неподдържано PC, имаме нужда да изтеглим две неща. Първото е Windows 11 ISO файл. Намираме го като пишем в Google Windows 11 Download ISO. Попадаме на официалната страница на Microsoft, откъдето може да свалим три неща. Едното предполагаме е официалния инструмент за създаване на инсталационна флашка. Не съм го пробвал още. Нас ни интересува последната опция, която е Windows 11 Disk Image ISO файл. Сваляме файла, който е с размер малко над 5 гигабайта и може да отнеме известно време за да се свали. Между времено пишем в отделен таб Rufus и попадаме на официалната страница на програмата. Сваляме си последната версия на Rufus. Може да видите към датата на заснемане на това видео е била 3.17. Доколкото ми е известно, всяка версия от 3.16 нататък ще свърши работа. Размера на файла е само 1.3 МБ, така че свалянето се случва мигновенно. Когато вече имаме двата файла свалени на компютъра си, е нужно да изберем флашка. Първоначално питах се на 8 ГБ, но ми даде грешка при инсталирането. А по средата на процеса. Не знам дали е от размера на флашката или просто тя нещо се е бъгнала, но опитах с друга, която беше 16 гигабайтова и инсталацията мина ОК. Okay. Просто го казвам да знаете. Ето как потече всичко. Стартирам Rufus за всеки случай като администратор и първата ми работа е да избера ISO файла. Намирам сваления инсталационен файл на Windows 11 и го посочвам него. И тук идва съществената част. Опцията по подразбиране е стандартната Windows 11 инсталация с TPM и UEFI Secure Boot. Ако ще инсталираме на стар компютър, важно е да посочим другата опция – Extended Windows 11 инсталация без TPM и Secure Boot. Останите неща общо взето не ги пипнах първия път, когато правих инсталацията, което както ще видите след малко доведе до проблем, с който може да се сблъскате и вие ако компютъра ви е стар, колкото и моя. Ето какво стана. Стартирах създаването на инсталационна флашка, което отне е известно време, така че имайте търпение. Продължаваме по ред на нещата, тъй като в действителност не искам да си преинсталирам Windows и да си преминавам към Windows 11. Това, което направих, беше да си разкача SSD-то и хард дисковете и да свържа едно от друго SSD с демонстрационна цел. Поставих вече готовата флашка, рестартирах компютъра и веднага натискайки бутона Delete, влязох в BIOS на компютъра ми. Оттам зададох да се зареди през флашката, а не от SSD-то, на което също има вече инсталиран Windows 10. Натискам F10, за да запазя промените и компютъра се рестартира отново. Вместо да зареди инсталацията от флашката обаче, получих ето това Съобщение. Общо взето то гласи, че тъй като системата ми работи с BIOS, а не по новата версия на базовия интерфейс UEFI, тази инсталация не може да тръгне. Един от съветите беше да направя инсталационна флашка на ново, този път обаче с дялова система MBR и система BIOS. Точно това и направих. Форматирах флашката и започнах целият процес наново, избирайки ISO файла на Windows 11, избрах опцията без TPM и Secure Boot и след това промених дяловата система от GTP на MBR. Както виждате, автоматично се промени и другата опция за таргет система от UEFI на BIOS. Натиснах старт и отново трябваше да изчакам флашката да се направи. Тоест, ако сте с по-стар компютър, ви съветвам от самото начало да изберете тази опция. Повторих процедурата по инсталиране, влизайки първо в BIOS, -а. избрах да се стартира през флашка и този път, о чудо, виждаме заветното лого на Windows. Значи инсталацията е започнала. Тук ми се наложи да почакам малко повече от обичайното. А, не знам дали е защото инсталацията не е стандартната или защото компютърът ми е малко по-стар. Най-следне достигнахме до познатия начален екран за избор на език и регион, дадох Next и след това Install Now. На следващия екран избрах, че не притежавам продуктов ключ, попадаме на познатият екран, при който избирам кой вариант на Windows 11 искам да инсталирам, спирам се на Pro версията и давам Next. Приемам общите условия, на следващия екран избирам Custom Install. Тук може да видите 4 партишена останали от предишната инсталация на Windows 10. Изтриям партишените и оставяме с около 450 GB Unallocated Space. Маркирам го и задавам New, за да се създадат новите дялове, необходими за инсталацията на Windows 11. И тук се появи неочакван проблем. Излезе ми грешка, че не може да се създаде нов дял. Леко се напрегнах. Направих втори опит, като цъкнах New и този път Привидно новият дял беше създаден, но когато дадох Next, ми изписа, че не може да бъде открит дял, където да се инсталира операционната система. Това ме напрегна дори още повече. Вече започнах да се съмнявам дали хардуерно е възможно да се инсталира новия Windows 11 на толкова старо PC. Последваха няколко безуспешни опита да форматирам пространството и да създам нов дял. В крайна сметка, проблема се реши при рестарт на компютъра и повторение на инсталационния процес. Стигайки до тук, аз изтрих създадения преди малко дял, зададох New, цъгнах Apply. Този път нещата изглеждаха по-обещаващи, защото освен новия дял се появи и допълнителният системен дял, който Windows винаги си създава. Фу! Отдъхнах си, когато при избиране на бутона Next инсталацията започна, както е очаквано с копиране на новите файлове. Процесът отне известно време, накрая компютъра се рестартира, а аз извадих флашката за всеки случай, за да не би да започне от начало инсталационния процес. Тук идваме до стандартните екрани при довършване на инсталацията на Windows 11. Няма нищо непознато в сравнение с стандартната инсталация, която ви показах преди няколко месеца. Избираме регион и държава, избираме вид на клавиатурата, избирам, че нямам интернет, за да пропусна регистрацията на Microsoftски акаунт. Предварително съм си откачил кабела за интернета, разбира се. На следващия екран ме приканва да се свържа, но аз учтиво отклонявам тази покана. Избирам име на потребителя и пропускам паролата. Вие разбира се, може да си зададете такава, ако искате. Следват няколко опции във връзка с персонализирането и личните данни, на които аз отново давам отрицателен отговор. Това отново си е въпрос на личен избор, доколко искате тези неща да бъдат включени. Изчаквам известно време, инсталацията да се финализира и ето ни пред десктопа на току-що инсталирания. Windows 11 на компютър с дъно и процесор от 2013 година. Ами, хора, с това мисля, че проблема с стария и не толкова стар хардвер, на който не може да се инсталира най-новата операционна система на Microsoft, намира своето логично решение. Ако имате по-стара машинка и все пак искате да пробвате Windows 11, вече знаете какво да направите. Частта, в която сменям дяловата система от GTP на MBR, може да не се отнася за вас, ако дъното ви е малко по-ново от моето и е с UEFI. И така, надявам се, че това видео е било интересно и полезно за вас. Ако е така, не забравяйте да ударите един e палец нагоре и ще се видим отново съвсем скоро. Чао, чао!